Панорама на висшето образование се провежда в Културен център Жолпаскин във Видин. За втора поредна година във Видин се провежда Панорама на висшето образование с подкрепата на община Видин и с партньорството на Регионално управление на образованието Видин. Ще участват 21 университета, повече от миналата година, за което много се радваме. Събитието придобива известност сред висшите учебни заведения и вече желанието за участие се увеличава. Нашето намерение е тази панорама да се превърне в традиция, да можем да информираме на място всички бъдещи кандидат студенти за възможностите за обучение, за възможностите за продължаване на образованието и съответно реализацията в професиите, които те изберат в висшите учебни заведения. Кандидат студентите и всички посетители имат възможност да се срещнат лично с представители на университетите и да получат отговори на въпросите, които ги интересуват, за да направят информиран избор. Списъкът на участващите висши учебни заведения е публикуван на сайта на Центъра за кариерно ориентиране и консултиране. Входът е свободен за всички желаещи да посетят събитието.